Да говорим за лична хигиена на фона на обществените тоалетни у нас е нелепо, защото говорейки за градски тоалетни, то такива или липсват, или са в състояние, в което да се използват, ако ситуацията е крайно наложителна. Говорим за градска среда, умни машини, електромобили и какво ли още не, но не и за това. И ако при нужда може да се използва тоалетната в близкото заведение, когато сте в парка, то не така стои въпросът с училищните тоалетни. Помните ли ги от вашето детство? Ами да ви кажа, не са се променили в повечето училища. Същите са си, с отпечатъка на едни средно 30 години. И очакваме в такива тоалетни децата да ходят и се умяват да пазят лична хигиена. Тази година община София наистина ни изненада със своята инициатива София избира и идеята беше чудесна гражданите да предлагат проекти, които да намират подкрепа от хората, които живеят в София. 39 проекта бяха одобрени и хората трябваше да гласуват за най-полезния за градска среда сред тях. Бюджетът е 1,5 млн. лева. И един от тези проекти беше свързан именно с тоалетните в училищата. Всъщност идеята е на две дами и датира от преди конкурса, но пък финансирането е добре дошло за реализацията. Самият конкурс премина с удари под кръста, политическа намеса, хейтове в социалните мрежи, бъгове в сайта, обяснителни режими и оправдателни коментари. Разбира се, че е честно да спечели проектът с най-много гласове, но като че ли е недопустимо партийни тролове да агитират в тази кампания, задушавайки отново мнението на гражданите. А пък идеята за цялостен ремонт на тоалетните в Софийските училища и готовото финансиране си е добро намерение откъдето и да го погледнете. Всъщност и другите проекти заслужават финансова подкрепа, защото защо в София да няма скейт парк, когато в много други градове има? Или пък панорамна площадка на Копитото? Или поредния забравен киносалон отново да събере публика? А защо не Патриарха да се превърне в модерна улица за всички? Така де, софиянци избраха проектът с тоалетните. За цялата идея, за перипетиите, през които преминаха и продължават да преминават двете инициаторки, застанали зад идеята, ще говорим сега с тях. Това е Гледна точка. Това е предаването Гледна точка, уважаеми зрители. Две майки се борят за чисти и модерни тоалетни в училище. София избра тоалетните на този фон. Имаше конкурс, който съвсем наскоро изтече. Всъщност Ивелина Иванова и Деница Шилигарска се бориха именно за това в този конкурс за чисти и нови тоалетни в училищата. Здравейте! Здравейте! Разкажете ни повече за тази идея и какво се случи от осенилата ви идея да има нови, чисти, хубави тоалетни за децата и оттам нататък. Да, тази есен Столична община обяви една платформа, един конкурс, който се казва София избира, и ние с Ива решихме да участваме в него като граждани и като родители за проекта, с който ние избрахме да развием и да популяризираме по-късно, е за целево финансиране за едни естетически санитарни помещения в училищата. Т.е. всяко училище да има възможност да кандидатства за целево финансиране, за да ремонтира и направи съвременни пространства, съвременни санитарни помещения за учениците си. До този момент, начина по който училищата са се опитвали и се опитват да обновят сградния си фонд е доста труден, непостоянен, бавен. Става с... Или чакат цялостно финансиране за ремонт на цялата сграда, което е изключително скъпо, или като постоянно подават така предложения за буквално за кръпки. Когато нещо изгърми, когато се появи някаква авария, тогава да се ремонтира. И за съжаление и резултатите са такива, не са добри. Така че да, ние решихме просто да създадем такава рамка за финансиране, която да предложим такава рамка за финансиране, с която училищата, които преценят, че имат необходимост да подновят, освежат или изцяло съвременят тоалетните си, да могат да кандидатстват за такова целево финансиране. Много важно в нашия проект е, че ние не искаме просто нови плочки,
Искаме и се борим за това да бъде преосмислено да участват специалисти, да има архитектурен план, да има общуване с децата в подготовката на този дизайн. Добре, защо се налага това? Не е ли някакъв абсурд училищата да разполагат с тоалетни, които са строени, когато е строена и самата сграда, буквално? Да, може би, да, абсурдно е всъщност, защото тоалетните, които са в днешно време, са същите, които са били за нас, когато ние сме били ученици. Нищо не се е променило, да, с някои изключения, но като цяло остава това чувство, че това е последната грижа при един ремонт на училище и оттам ние вече си казахме, че 2020 е годината, в която нещата малко трябва да се реорганизират, приоритетите трябва да се реорганизират и трябва да почнем от най-базовите неща. Не може да апелираме за хигиена, най-високо ниво на хигиена, когато не сме го дали на най-малките. Което ми напомня, всъщност, че когато предложихме въобще този проект, нашата идея е да се целим върху средните точно така, СОЛ и ОЛ, училища, които всъщност включват най-малките ученици. Защото те не са подготвени, защото те идват от детска градина. Детската градина като цяло, наблюденията ни са, че нещата се случват добре. Има персонал, който помага на децата, обяснява, хигиената там е на далеч по-високо ниво. И по-скоро прехода градина-училище става някакъв абсолютен шок за децата. И за да направим един по-малък, как се казва, плавен. По-плавен, да, преход от градина към училище, затова се таргетираме точно този тип училища. Вие всъщност посочвате и медицинските аспекти на проблема. Да, всъщност ние сме се свързали с Асоциацията на родители на деца с бъбречни заболявания. Оттам апелират по този казус вече повече от 10 години. При правенето на проекта изучавахме множество документи, включително и наръчника за ползване и как беше на ползване и устройство на училищните тоалетни на Националната мрежа за децата. И всъщност този проблем съществува, нямаме никаква законова рамка какво да правим и какво се прави, когато нещата не се случват. И да, това е чудесен шанс да отново да повдигнем за пореден път същия казус. А идеята ви датира много преди проекта София избира, много преди тази инициатива. Какво можахте да свършите преди това? Проведохте ли разговори с директори на училища, с родители отделно, въобще с общината? В различни форми, да, сме общували както с районни кметове, с директори на училища, с родителски настоятелства. Няма цялостна статистика. Единствената, с която разполагаме в държавата, е тази, която е направена от Национална мрежа за децата преди вече 10 години, като според тази статистика 70% от децата отказват от учениците отказват да ползват училищните тоалетни. След тази анкета, която е направена от Национална мрежа за децата, друга по-голяма или по-актуална няма. Това е с което разполагаме ние, това е с което разполагат институциите, държавата, всички. Иначе, по отношение на как се решават проблемите на локално ниво и в отделните райони, и в отделните училища, както казах по-рано, това се случва, няма организиран начин. Всеки се буквално се спасява. Може, някои училища по проекти, има училища, в които чужди фондации, фондации помагат, НПО-та помагат, има други училища, в които се търси по аварийна линия финансиране, за да се ремонтира отделна туалетна на отделен етаж. Трети са започнали, извинявай, ремонта след инициатива всъщност на родители. И след това вече виждат, че нещата се получават и тогава вече кандидатстват и за допълнителен бюджет, за да се оправят на всички етажи и така нататък. Добре, колко би струвал ремонта средно на едни училищни тоалетни в едно училище и за колко училища говорим в София? Значи,
Много е трудно да се каже точно колко ще струва ремонта. Ние си направихме нашето проучване преди да, нали, да зададем рамката. Тя е естествено много ориентировъчна, но сме казали, че 50 000 са един добър обем за едно училище. Това е базирано естествено на... Ние сме се допитвали до архитекти, които са занимавали с подобни проекти, с директори на училища, на вече реновирани туалетни, така че това е една ориентировъчна сума. Оттам нататък сега ще видим какво ще стане. Винаги има изненади. Човек, който не се е занимавал с строителство, няма как да знае, но човек, който знае какво, нали, минава през хиляди ремонти, знае, че едно е казано, друго става след това. Проблематиката в различните училища е различна. Ние в крайна сметка търсим един и същи резултат. Искаме децата да не стискат и да се чувстват спокойно и безопасно, когато отиват до туалетната в училище. Но проблемите са различни. На някои места трябва тотално да се смени цялата водопроводна мрежа, ел-инсталация и така нататък, вентилация. На други места проблемите са по-скоро козметични. На трети места трябва да се изцяло да се преработи начина, по който се поддържа след това тези нови помещения. Така че различен трябва да е фокуса на различните места, но нещата, които ние смятаме, че задължително трябва да присъстват, са директорите да не трябва да се борят с зъби и ногти и да чакат буквално туалетната да бъде неизползваема, за да имат финансовите механизми, за да предприемат действия. Второто най-важно нещо, според нас, е пак да бъдат, да участват проектанти и специалисти, които имат опит с това как се прави социална архитектура или образователни намеси. Това са специфични неща, където трябва да се предвиди какво осветление е подходящо, по какъв начин децата усещат средата като безопасна, цветовете. Това са неща, за които хората учат с години и много се надяваме, че ще започнат да участват активно в този процес. И третото най-важно нещо е да се умеем като общество и, нали, с този предложение за пилотен проект да включваме и да ангажираме ползвателите в проектирането на тези пространства, за да може да ги усещат като свои в бъдеще, да ги пазят и да ги възпитаме като бъдещи граждани на цялата публична инфраструктура. А имате ли своя опит от чужбина, своите наблюдения? Как е организиран този процес там? Аз лично съм живяла около 10 години в Париж. Завършила съм архитектура и градоустройство. За туалетните имаше какво да се желая. Може би просто вече на такъв етап не бяха толкова и при мен шокиращи възприятията, защото вече бях по-голяма. Но виждаме в момента как снимковия материал, който ни е изпратен от родители около тази инициатива, около нашето предложение. Да, такова нещо не съм виждала, честно казано. Никога не сме се борили за топла вода, сапуни и така нататък. Пространствата, пак ще кажем, да, всъщност аз съм била там в университет. Възприемчивостта ни към пространството е съвсем различна. Темите, които засягаме в проекта безопасност, комфорт и уединение, като че ли вече не са толкова изискващи и как да кажа, належащи за един голям човек, възрастен, пълнолетен, колкото за едно дете на 7. Така че да, има го и този момент. Може би ти имаш по-добра връзка от към щатите. Там е малко по-заложено като... Да, аз съм завършила в щатите бакалавърска степен и следва магистратура в Лондон също по урбанистика и градоустройство. Честно казано, допреди да започнем да се занимаваме с това, тук бях позабравила какво е, защото просто там го приемаш за даденост. Даже се опитвах така да си спомня какви точно са били туалетните в университета ми в Лондон и как са се ползвали по линия на това дали учителите тук ни попитаха. Тук туалетните, учителите, да кажем, ползват обикновено отделна туалетна. Mm-hmm. И
Това до някъде не е най-добрата практика, ако мога така да се изразя, в световен мащаб, защото те дистанцира. Проблема на децата остава на децата, защото те са тези, които ползват детските туалетни. От туалетните, които се ползват от учителите и от директора, от администрацията, са отделни и те до някъде са по-добре поддържани. И като се замислих за това как е било организирано в университета ми в Щатите и университета ми в Великобритания, осъзнах, че това никога не е било така. Всички ползвахме едни и същи, да, както каза и Валина, ние сме били пълнолетни, нали, това е естествено. Но смятам, аз лично смятам, че не е добра практика това, което се случва при нас, особено защото до някъде води до неглижиране или неосъзнаване на ежедневните проблеми, с които се сблъскват учениците. Този паралел, който направихте, между другото, е изключително видим навсякъде в обществените сгради и институции, където има служебни туалетни и туалетни за обществено ползване. Ето, примера, който дадохте с училищата, всъщност показва наистина как сме свикнали с това нещо и не му обръщаме внимание. Всъщност в чужбина няма такова нещо. Добре, връщам ви на конкурса. Сега София избира беше наистина една чудесна инициатива с граждански проекти, какъвто е и вашия. Наистина много добър проект, с изключително голяма нужда имаме да се случи това нещо. Обаче самия конкурс като че ли премина така доста под очакванията за гражданска инициатива. Им предвид, че през цялото време имаше удари под кръста, политическа намеса, обяснителни режими и прочие. Защо се стигна до това нещо? Какво се случи? Аз не ще почна, тъй като Деница по принцип е доста по-дипломатичен човек. Не, спокойно ще бъде доста по-дипломатична и аз. Може би е нормално да има такива неща. В крайна сметка, ако погледнем цялата инициатива, ако погледнем предложенията, ми има немалко лоши идеи, немалко добри идеи, които в крайна сметка са наистина нужни за града. Сега стана така, те почнахме да се караме между граждани, кое е по-важно. Ами, ще видиме, смисъл, нормални са тези неща. Всеки се чувства според своята мярка, според своите виждания, по някакъв начин, как се казва, се отъждествява с различните идеи. Да, може би, ако не бях родител, едва ли щях да погледна по същия начин на проекта за училищните туалетни, защото все още, нали, не съм го изградила, имам своите възприятия от детството, но, нали, сега вече имаш какво да гледаш и за напред, и за своите деца, и за другите деца, и чуждите. Така че напълно нормално е всеки да има, нали, различно мнение, различна визия за това, кое е най-важно. При нас, аз пак ще го кажа за хиляден път, значи с опита, образованието и всичко, което сме правили през годините, ами да, сигурно туалетните не са най-секси нещо в архитектурата, с което искаме да бъдем запомнени. И в същото време, наистина трябва да почнем от най-базовото. Просто там въпрос няма. Нека да почнем от първата ухла, с началото и да можем да градим. Както обичам да казвам, цялата мара в тасала, че ние ще правим инсталации, арт-инсталации, светлини и не знам какво, из града. Децата ни имат нужда от това и така е, това наистина са някакви базови основи, но в случая тук посочвам Спаси София, които изказаха така най-добри думи спрямо вас и спрямо вашия проект, но пък те се опасяват заради това, че различни политически тролове са вкарали допълнително гласове в вашата инициатива и по този начин са ви дали преднина. Всъщност, как бихте коментирали подобна политическа намеса в една такава чисто гражданска инициатива с огромно значение? Първо искам да кажа, да, официалните резултати не са излезли, като през цялото време ние нямахме абсолютно никакъв достъп до това какво се случва в реално време като гласуване. Тоест начина, по който ние построихме кампанията си, защото първата част от конкурса беше в общината комисия, която да определи кои проекти да продължат нататък. Около 100 проекта са участвали, около 40 проекта минаха на втори етап. И всъщност вече на този втори етап се включиха и граждани като гласуващи.
Така че начинът, по който ние изградихме кампанията си към тези, за да спечелим максимално много граждански вот, така да се каже, беше на по няколко канала. Ние се фокусирахме върху участие да изградим една Facebook общност от хора, които да бъдат наши посланници в различните училища, за да може по-нататък тези същите хора да следят за това как се случват нещата като проект, като процес цялостен. Така че да, ние се опитахме да изградим такава общност от посланици. Отделно направихме много контакти с училища, с родителски настоятелства, което чисто физически контакт в това време, нали, предимно отново виртуално, но извън Facebook общността, което също в дългосрочен план е много важно. Потърсихме архитекти, които са правили, които са направили неща за пример, за да може да почерпим и от тях опит и да използваме техния опит в бъдеще, да го покажем, да покажем на родителите, на учителите, на родителските настоятелства какво може и какво трябва да бъде. Така че да, това беше кампанията, която изградихме и по която работихме през цялото време. В крайна сметка ние с Ива ние тръгнахме от нула като популярност, и ни трябваше много време, за да го... Отначало, като чухме 30 дни, ще се гласува и си казваме, 30 дни. Всъщност 30 дни не ни бяха достатъчни. Искаше ни се да бъде по-дълго времето, за да може да съвсем да се разгърнем. Ние писахме на абсолютно всички училища в София, на директорите на всички училища. Дори на детски градини. Да, директорите на детски градини. Свързахме се с родителски настоятелства. Разговаряхме с страшно много родители. И това ни даде страшно много. Много сме доволни от това, което се случи. Голямата картинка за нас, опитваме се да стоим фокусирани върху голямата картинка, и голямата картинка е, че по този проблем се говори от много години. Изключително много хора разпознаха и смятам, че точно за това придобихме такава популярност, въпреки че тръгнахме с като непопулярни личности. Самия факт, че се борим за челните места, е изключително голям успех за нас. Изключително много хора ни подкрепиха по пътя и да, искаме да стоим фокусирани върху голямата картинка, която е предлагаме рамка, вариант, процес, по който да можем за няколко години да оправим всички тоалетни в София, в училища в София, защо не и извън София. Родители извън София се свързаха с нас, директори извън София също, така че за нас това е много важно. Политически аспект, не мисля, че има обвинения за тролове. Политически е по-скоро за политически личности, които са препоръчали нашия проект. Ние не се познаваме с тези хора, като цяло не следим особено политическия живот в града. На нас ни беше съобщено, Да, не следваме тези профили, така че не знаехме за това. Казаха ни, реално, дори да не се познаваме с тях, те имат... Не можем да спрем когото и да било да промотира нашия проект по различни линии. Някои хора имат деца в училищна възраст, някои си спомнят какво е било за тях. Така че да, ако съм не в тази Да, благодаря ви. Няма какво да направим там. А вече по посока на това как нашия проект набираше гласове, ние вложихме страшно много усилия. Семействата ни изключително много ни помогнаха, за да можем да отделим това време, защото ние работим. Имаме общо 4 деца и 2 домакинства, така че вложихме страшно много. Много сме благодарни за цялата подкрепа, която получихме от познати и от непознати. И цялостно сме заредени изключително положително. Сигурно съм в това, защото гражданските инициативи обикновено отнемат страшно много време и енергия. Благодаря ви за този разговор. Той беше изключително позитивен по една такава неприятна темата. Да си пожелаем, както вие казахте, голямата картинка да се промени в скоро време и да децата да имат едни хубави и ползваеми училищни туалетни. Това беше от нас, уважаеми зрители, Гледна точка. Останете с програмата на телевизия СКАТ.